Alex Yu Show. 300 секунди мъдрост всеки ден, за да те вдъхнови да живееш един живот, който си заслужава. Изпълнен с много здраве, много радост и значимост. Здравейте, аз съм Alex Yu и днес говорим на тема родителите на 21 век. И специфичната част от тази тема е защо децата обичат да ядат сладки работи или неща, които имат много захари. Изящ си вечерата, защото няма да има десерт. Детето се мръщи, цупи се, има нежелание, създава се едно напрежение. И това продължава доста време в изграждането и отглеждането на дете. И изглежда, че е нормално и във всеки едно семейство. Може би всички сме минали през този път като деца, а и сега като родители. Защо се получава така, че нашите деца обичат да дадат сладко толкова много? За да разберем това нещо, трябва да погледнем в биологията на човешкия организъм. Не е мнение на твоето дете, че иска да даде сладки работи. Не го прави, за да те нервира или нарочно, а защото инстинкт идва отвътре. Нашите клетки, източникът на захар, който те предпочитат, нашите клетки предпочитат най-вече като източник на енергия захарта или по-точно глюкозата. Те използват глюкозата за енергия, за живот, за оцеляване. Така че желанието на децата да дадат сладки неща, в които всъщност се намират глюкоза, е просто едно натурално желание. Сега, това не означава, че ние трябва да им даваме сладоледи през 15 минути. Но просто за да разбереме, че децата просто не го правят нарочно или просто защото да бъдат лоши деца, а защото отвътре организма им го иска да дадат сладки неща. Затова ние трябва да намерим по-добър източник на тези захари. Откъде могат да набавят глюкоза децата, без да има проблеми, които идват с тези сладки неща, пакетирани неща, неща, които са с много химия и са минали през редица видове процедури. Ние трябва да намерим просто по-добър източник на глюкоза. По-добър източник на тази сладкост, която децата ни предпочитат и търсят натурално и инстинктивно. И този източник се нарича плод, плодовете. Пресните плодове са една уникална опция за твоето дете, защото те съдържат точно тази глюкоза и фруктоза и дава на клетките този вид енергия, която те търсят. Източника на енергия, който те предпочитат пред всичко останало. Разбира се, клетките могат да живеят и на мазнини, и на протеини, но глюкозата е предпочитания източник на нашите клетки. Така че следващия път, когато твоето дете иска нещо сладко, нека да бъде плод. Дори може да замени един снак или една закуска, да речем, дори някой път обяд. Защото в плодовете се намира много, не само енергия, но и витамини и минерали, вода, разбира се, фибри, много неща, които твоето тяло и тялото на детето, разбира се, се нуждае и ще помогне на твоето дете да набави това, което има нужда. Така спираме тази драма на яш, иначе няма да има десерт. Нека да даде само десерт и като десерт има предвид плодове. Няма да има драма и няма да има проблеми. Повече деца обожават плодовете така или иначе. Така че това е едно натурално заместител на кексовете, на пакетираните захари, неща, които купуваме така или иначе. Плодовете ще дадат на твоето дете много, но ще дадат на теб едно спокойствие, че ето, давам на своето дете нещо сладко, което е и полезно. И ще помогна да спреш това напрежение около защо моето дете обича да даде сладко. Защото е натурално и инстинктивно. Ти си един прекрасен родител и прекрасен човек. Това беше 300 секунди мъдрост на темата родителите на 21 век. И говорихме за това, защо децата предпочитат да дадат сладки неща. И вмъкнахме плодовете като един източник на сладки неща, но и полезни. Аз съм Alex Yu, вдъхновявайки те да живееш един живот, който се заслужава. Изпълнен с много радост, щастие и значимост. До утре, чао!